Добро утро, добро утро. Май малко ми пече. Здравейте, това съм аз, Маги. И наред с всички останали неща, които съм, определено съм и страхлива, понякога твърде предпазлива и е лесно да ме хванете да се притеснявам за почти невъзможни неща. Като например, че ще сметнат точно тази раница за твърде голяма на летището. Не на височина е добре. Молете се с мен раницата ни да мине. Моля те, Господи, на летището да не върнат Маги заради големината на раницата и въпреки, че в самолета влизат хора с много по-големи рани, ще притеснения на Маги наистина се окажат излишни и достатъчно малката и раница не подлежи на глоба. Амин. Не обичам да разчитам на другите твърде много и понякога трудно се доверявам на хората. А мен малко ме е страх, че няма да дойдат да ме вземат, защото сега се обадих. Ми затвориха. Ако хората, които ще ме вземат, все още спят, какво правим? Аз просто ще си изпусна полета. И колкото и да се вълнувах от това да пътувам сама, да опознавам чужд град и да наблюдавам как се справям в различни ситуации, определено не ме подминаха страховете ми и тук. Супер много време отне, докато разбера как да си взема билет за влака, който трябва да ме заведе от летището до автобуса до Бърно. Трябваше да ви снимам лутането си, защото много се притесних. Препотих се цялата, докато стигна, мисля, че ще закъснея, ще си изпусна влака, не знаех откъде трябва да го хвана. Паниката и бързането не винаги са най-подходящото средство, с което можем да се поправим. От бързане си взех грешния билет и сега трябва да се прикачвам, а можех реално да си хвана билет за влак директно да ме спре там, където ми трябва. Искам да ви кажа, че съм много голяма паника. Тръгнах да говоря на немски. В момента, в който тръгнах да говоря на немски, забравих абсолютно всичко, което знам и просто бях тук и на англиш. Забравих си и английския. Това, което сега направих, беше да си взема един билет за метрото, който мога да използвам докато стигна до желаната ми дестинация, т.е. до Ерберг, откъдето трябва да си хвана автобуса за Бърно. Да, интересно е да се боря с някакви мои страхове и дори това, че в момента влогвам доста голямо постижение. И за да внеса малко яснота в случващото се, нека ви обясня защо е цялото това нещо. Крайната ми цел беше Бърно, Чехия, но преди това трябваше да касна във Виена, след което да си хвана влак от летището до централната гара и оттам с метрото да стигна до гарата, от която да си хвана автобус, който да ме закара в Бърно и който между другото щях да изпусна. Да, забавно беше. Стигнах до Ерберг и сега имам да се помотам някъде около час. Следващите час и половина успях да се разходя наоколо и да разгледам. Винаги, когато аз или мои близки пътуват в нова държава, държа да се здобия с здравословни барчета, плодови, протеинови или дори не толкова здравословни, ако хората, на които съм поръчала, не са ме разбрали. Затова първата ми задача беше да намеря магазин, но след като разбрах, че Била не работи в събота, се отправих към следващия. Не съм особено голям привърженик на магнитчетата и такъв тип сувенири, особено след като знам, че повечето се произвеждат в Китай. Затова колекционирам опаковки от барчета. Странно или не, това съм аз и не мисля да спра да го правя. Хора, влязох в музея на транспорта и ми казаха, че ще ми отнема 1 час да направя обиколка. Аз нямам толкова време, така че трябва да бъда бърза. Започнах това видео, представяйки се като страхлива и предпазлива, но не просто да се открия пред вас, а за да покажа следното. Въпреки че страховете са ни необходими за да оцелеем, прекалената предпазливост може да ни спре от това да живеем живота си както искаме. И осъзнавам, че в моя случай се получава нещо такова и искам да го променя, особено когато знам, че по този начин влияе и на близките си. Една от стъпките към промяната беше да вляза в музея, въпреки че се притеснявах да не си изпусна автобуса. И знаете ли, дори ми беше забавно да препускам из експонатите с идеята, че има шанс да не стигна на време обратно до гарата. Трябваше много бързо да разгледам музея. Трябвало да стигна на време и се надявам това да е така, защото не искам да си изпусна автобуса. А дори автобусът да беше тръгнал без мен, щях да си хвана следващия. Ами да ви кажа, всъщност май няма нужда да бързам толкова много, не знам защо. Български автобус, случайен превоз. Понякога си мислим, че трябва нещата да се случват перфектно на всяка цена, дори тази цена да е нашето спокойствие или пък добре прекарано време. Мисля, че ако си позволяваме да правим грешки, когато последствията няма да са фатални, ще можем по-лесно да приемаме промените и да минаваме през живота по-леко. Стигнах в Бърно и първите ми думи ще бъдат: гладна съм. При мен пак се случват някакви приключения. Вече бях в трамвая с приятеля ми. Той слезе и аз останах в трамвая. И аз пътувах на
една спирка повече от него. И да. Така да, добре, че разстоянието не е твърде голямо. И даже го виждам сега на среща, съм вървяла примерно 1 минута, но да, беше интересно. Хванах си автобус на време, за да дойдеш. А, така ли? Как ви си, че стигах толкова бързо, колкото трамвай? Зачудих се, не знам. Също са такива неща. Да. Добре дошли и в рая на читателите от Бърно. Определено се личи, че тук луксът успокоява и любителите на книгите. Дори да не знаете чешки, е огромно удоволствие да се разхождаш в някои от тези книжарници и се мечтая за повече такива и у нас. Аз лично обичам да си купувам книги и да ги оставям да отлежават на рафтовете ми дълго време, но нали така се прави и с някои от хубавите вина и специалните сирена, така че не виждам проблем в това. Шегата на страна, наистина бях впечатлена от интериора и от голямото разнообразие, дори от англоязична литература. За книжарниците в Бърно давам 10 от 10 и с тази оценка вече се чувствам като част от BookTube. Това е драмска пътечка в двор. Но се замъкта, така че има лойка. Както може да видите, този ден беше леко сив и облачен. По подобен начин се чувствах и аз, но вътрешното ми състояние не беше породено от времето навън. Без да навлизам в подробности, искам да се включа с още едно напомняне, а именно да споделяте с близките си притесненията си и да не се затваряте във вас, ако това е възможно. Аз все още се уча на това, но ставам все по-добра и виждам как в някои случаи именно това да се противопоставя на подтика си, да се свие в безопасната си, но тъмна черупка, всъщност ми позволява да премина през трудностите по-бързо. Айде сега да продължаваме да се забавляваме, все пак сме на пътешествие. Сега ще пробвам за първи път зелена бира. По принцип не пия, но да видим. Да, лекичка е. Поръчах си спагети, които не очаквах да бъдат с толкова много лютичушка и в момента си украсявам чинията и правя мозайка и се разтече носа от люто. Да, това ми идва малко повече. Този ден и двамата прекарахме известно време учейки. По-късно се разхождахме в Бърно, напазарувахме и тук ви показвам тези традиционни чешки печива, по които точих лиги през целия си престой. И може би в последния ден, точно преди да замина, си взех да опитам и доста наподобяваше на нашите кифли с мармалад, но все пак не съжалявам, че им дадох шанс. Влязохме и в някакъв търговски център и тук се опитвам да ви говоря, но музиката беше шумна и затова ще преразкажа обясненията си. Това, което говорех, беше, че такива джиджавки има страшно много в Тему, но не искам да си вземам оттам, защото няма да имат особена сентиментална стойност. А вземайки си обеци от този магазин, които вероятно са с подобно качество, те ще ми напомнят за пътуването ми и всеки път, когато ги слагам, ще ги свързвам с хубавото преживяване. Аз в момента съм в моя рай. Да вземам за една приятелка. Те първо сега имам да разглеждам това количество от парчета. Предстои да видим дали ще си харесвам нещо. След това Рони ме заведе в факултета по спорт към университета, в който беше на студентски обмен и ви пускам една бърза обиколка. Имах много време да ги сях някои от тези масички. Къде ще ме заведеш? Откривам баскетболна зала. Много е интересно мястото. Нищо общо с нашите университети. Там долу има още една зала. Да. Много ми харесва гледката от двора на факултета. Според вас имам ли проблем? Това са много барчета. Това обаче са неща за подарък, така че с
с това вече ми е простено, но това не знам. Включвам се с едно напомняне за това, че дори когато нещата може да изглеждат, че са наред, някога е нормално да се чувстваш не толкова добре. При мен фактите сочат, че аз съм с любимия си човек, аз съм на почивка на ново място, което е прекрасно. Но ето сега, например, имам съмнение в себе си и това ме кара да не се чувствам толкова добре. Имам съмнение в начина, по който изглеждам, имам съмнение в нещата, които правя, дали правя достатъчно, какво правя като цяло. И в същото време ми е малко притеснено, защото в момента приятеля ми е на изпит и аз съм в неговото общежитие. Присъствието ми тук е леко нелегално. Просто се притеснявам, че нещо ще се случи и започвам да премислям всяка ситуация, понеже трябва да изляза сама. Започвам да мисля, добре, сега аз като изляза, ако ме заговорят, аз какво ще отговоря? Трябва ли да излъжа или трябва да кажа истината? Какво ако стане или какво ако дойдат на проверка в общежитието, докато аз съм тук и докато се оправях? Чувах как покрай вратата минават хора и се отварят врати и така нататък и моята първа мисъл е, това сигурно са домакините, които обикалят напред-назад и ходят на проверка. А най-вероятно това са просто хора, които се прибират или хора, които вършат някаква работа и заради това влизат в една стая, излизат, после пак се връщат. Не искам да превръщам този влог в оплакване. Напротив, аз съм много благодарна за всички тези неща, които ми се случват, но се чувствам малко потисната в момента и се надявам да, като изляза след малко, да се оправя и да си напомня, че начинът, по който изглеждаме, не ни определя, че всичко ще бъде наред, каквото и да се случи, че мога да се справя с всяка една ситуация и че всъщност аз съм тук да се забавлявам, не съм тук на модно ревю. Мога да си позволя да се отпусна, обстоятелства да го предразполагат. Малко ме е трудно понякога и аз да приемам тези неща, но ако някой от вас е имал нужда да го чуе, ще се радвам, че съм го споделила. Да, това исках да ви кажа за сега. В трамвая намерихме такива брошури, като вестници, не мога да разберат какво точно са. Има кръстословица. Как да мине тук без да попадне. Аз съм си маймуна просто. Гледах няколко клипчета, в които хората си говорят с дърветата. Дървото по някое време просто на самото клонче идва и докосва рамото на човека. И много ще се радвам, ако твоето клонче погали моето рамо нежно и ме целуне в израз на любов на природата към мен. До следващия вятър. Ела до моето рамо и ме допусни. Не се страхувай от мен. Мисля, че дървото просто си мисля, че аз се шегувам с него. Може би усеща. Не ме мрази. Ако някой ден ми се наложи да живея извън България, бих дошла да живея в Бърно. Много ми харесва града и се чувства подобно на България, само че устройството на града някакси ми е много по-слънчево и приветливо. Въпреки че нали, аз го виждам това нещо като страничен наблюдател и не знам какво е в действителност, но цялостно оставам с много добро впечатление от града и бих живяла тук. Въпреки че не включвам в плановете си това да живея в друга държава, но ми харесва. Аз се влюбих в този град.
периода, в който монтирам това видео, ми се случват неща, които ми напомнят за още една важна тема в ежедневието на много от хората, а именно неудържимото желание за контрол. И понеже искам да ви държа ангажирани, докато гледате заедно с мен забележителностите в Бърно, ще ви побъбря малко, ако до сега не ви е стигнало. Аз лично се хващам, че често искам да контролирам нещата около себе си, дори тези, които не зависят от мен, да избягвам страшните ситуации, за които знам, че контролът не е в моите ръце, защото може нещо да се обърка, да не мога да се насладя на живота напълно и да ми е трудно да бъда спонтанна в някои сфери, в отношенията си, в ежедневието си. И не, ако ме познавате повърхностно, няма да ме видите като такъв човек, но с повече общуване с мен, вероятно ще усетите за какво говоря и даже ще почнете да ми се дразните. И тук искам да се извиня на всички потърпевши. Както и да е, твърде много се изповядвам пред вас днес, затова преминавам нататък. Няколко минути по-рано споменах за грешките и сега се връщам към тях. Сякаш много голяма част от нас сме научени, че да се греши е лошо и ако не се справяш добре в нещо, дори да си начинаещ, това автоматично те прави лош човек. Някак си генерализираме резултатите си в даден момент и ги съотнасяме към личността ни като цяло. Не казвам, че се отнася до всички, но съм сигурна, че все някой ще се припознае. И говорейки за грешки, аз свързвам желанието за контрол до голяма степен със страх от провал, вземане на погрешни решения и извършване на неподходящи действия. Разбира се, има още много фактори, но няма как да изброя всичко сега. И също искам да вметна, че контролът сам по себе си е необходим, но аз самата имам нужда да стана добра в това да греша и да пускам контрола с повече доверие в дадени моменти. Някак си имам чувството, че ако усъвършенствам тези умения, ще започна повече да се наслаждавам. При всеки човек е абсолютно индивидуално, но ако не е нещо друго, то поне си отговорете на въпроса в кои сфери контролирането ви е полезно и в кои по-скоро ви пречи. По подобен начин и с това да се отпуснем и да си позволим някоя друга грешка. Сега ще ви покажа нещо, което е отвратително. Сега, ако някой го харесва, да не ми се обижда. Но това мисля, че е нещо типично чешко, понеже го видяхте в други магазини. Представете си синьото сирене на изварата. Нещо такова. И мирише много гадно. Да. Здравейте, вече последния ми ден тук. Днес ще ходим в Оломуц. И тъй като това е последния ден от моето гостуване в Чехия, ще ме изтърпите още съвсем малко и между другото благодаря ви, че сте стигнали чак до тук. Предполагам, че това е така, значи ще приемете факта, че не ви обяснявам много какво виждате на екраните си, но както вече стана ясно, това не е туристически канал, въпреки че не малка част от влоговете ми са от пътувания. И все пак, това е главният площад на града, който се слави с многото си фонтани и една много важна за мен забележителност, която така и не посетихме, а именно един ресторант с хубави ревюта и традиционна храна, в който исках да седнем, но така и не се случи. В крайна сметка към финала на посещението ни тук обикаляхме за да видим други ресторанти, като първо ударихме на камък, но след това намерихме нещо приемливо. Това е традиционно чешко сирене и този път беше вкусно. Иначе успяхме да обиколим голяма част от града и благодарение на едни добри младежи в трамвая, разбрахме, че за да ползваш градския транспорт ти е необходимо ето това приложение, като можеш да си вземеш и билет за двама души, ние май си купихме за цял ден. Опитваме се да стигнем до катедралата, обиколихме цялото нещо и не можем да намерим как да се качим. И ние просто не можем да намерим стълби, откъдето да минем. И може би ще трябва да питаме някой, защото не знам дали сами ще се оправим. Нищо, поне се разхождаме. Ами пристигнахме и се оказа, че ние просто сме подминали входа. Да, просто игнорирахме знаците, които усетихме и продължихме. Но ако се бях доверила на това, което ми се е сторило интересно, можехме да го намерим много по-рано. И ако бях послушала него да завием, да пресечем на едно конкретно място, а не да продължим направо също. Но стигнахме. Удовлетворяващо беше и за мен, и за приятеля ми. По негово желание нямаше как да пропуснем стадиона, а аз си намерих нов другар. Паркът в Оломуц, също както в Бърно, беше изключително приятен, цветен и слънчев. Единственото странно нещо беше начинът, по който се слиза до него от по-градската част. Ето такива кафенета на колела имаше навсякъде, включително и в Бърно.
А сега по обратната процедура: автобус, влак, самолет. Бях на грешната гара. Вече питах няколко, за да ми каже, че съм на грешното място. И трябваше да бягам, за да успея да стигна. Да, отново екшън покрай мен, от страх да попитам по-рано, но в крайна сметка оцелих правилния човек от първия път и дори го попитах на немски. Въпросният човек даже влезе в някакъв сайт или приложение, не помня вече, провери влаковете и ме информира. Огромно благодаря за него. А като си купувах билет за влака, директно помолих служител да ми помогне, а не да се мъча като първия път и накрая дори да взема грешния билет. Определено си личи прогресът ми за тези няколко дни. И, както виждате, в момента се намирам в нещо като мол, но това всъщност е централната гара във Виена, която даже имаше куклен театър за децата. И за финал ви пускам тези кадри от деня, в който си тръгнах от Чехия. Доволна съм. Оставих нещо след себе си в този град.